Опа! Ето един брус. Какво прави? Брусча? Ох, че топло тук бе, брусча. Ох, много топло бе. Хайде, бруси. Навънка? Хайде навънка. Хайде. Хайде. Хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Какво стана, Брусик? Брусик? Хе-хе. Брусча. Маймунча. Хайде. Хайде. Хайде, браво. Хайде. Маймунча. Опа. Хайде. Ох, как щях да падна. Айде, тичай, Бруси. Тичкай, Брусиля. Хайде, Бруси, ела. Ела. Хайде. Браво! Хайде! Хайде, браво! Бруси, хайде, ела. Ела, пиле, ела. Ела, де. Ела, де, Брусча. Маркираш ли? Ела. Ела. Ако ти покажа храна, а? Еди, Бруси, ела. Ела. Виж какво ще сложа, ела. Браво! Браво! Ела, Брусче. Браво! Айде, готово. Яш, пиле? Защо не ядеш? А? Защо не отлапкаш? Само месото изяде. Браво! Браво! Браво, пиле! Браво, миличък! Браво, миличък! Браво, миличък! Браво, Брусчо! Котешка храна ядеш като котките. Ти котка ли си? Кучешка не искаш, ама котешка ядеш. Браво! Браво! Еди лапкай. Опа, и пиленце малко. Ейде да влезем сега в твоята квартира. А? В твоята квартира, бе. Ейде, Бруси, ела. Да спрем печката, че много топло станало. Ейде, Бруси, ела. Ела. Ейде, ела тук. Ела. Браво! Чак. Оп. Къде избяга, ела? Хайде, ела, Бруси. Ела. Хайде, няма да ти преча. Хайде.
Ела, Бруси. Ела, Бруси. Ела. Хайде. Хайде, пиле. Хайде, пиле. Браво. Хайде, пиле. Ела тук. Ела. Хайде, пиле. Хайде, Бруси. Брус. Браво. Браво на котито ви. Браво. Не ти се стои тук, ама навън е студено. Щеше да се разболееш. Ако не се беше разболял, не знам. Трепереше като шушулка навън, бе, пиленце. Хем те облякох, къде дрехата там. И пак ти беше студено. Кой те нахапал тук? Хайде, пиле, ела. Браво. Хайде, ела. Хайде, пиленце, миличко. Ела тук, ела. Браво. Чакай да затворим вратата сега. Може ли? Може ли да затворим вратата? Може ли? Чакай да затворим. Хоп, дупето. Дупенцето, браво. Да затворихме вратата. Затворихме вратата. Да, пиле. Да, пиленце. Ейде. Ще се хапваш ли? Не. Ако искаш, хапвай. Виж учениците наполовина синя, наполовина кафяво. Нали? Чакай да видим хубаво учениците. Наполовина синя, наполовина кафяво. Дай да го видим пак хубаво. Ето. Само половинката е синя. Така ли? Само половинката е синя. Хайде, миличък, трябва да ходя. Пиле. Трябва да ходя, пиленце. Ти си стай на тапличко тук. Да, миличък. Чао, бръс. Чао, бръс.